Здравейте, приятели! Знаете ли какво предстои? Очаква ни едно магнетично новолуние. То ще се състои на 20 ноември този месец. И защо ще бъде магнетично ли? Ами защото ще бъде в знака Скорпион. Това е едно наистина от най-дълбоките трансформиращи и магични новолуния. Магията на новолунията е моята книга, в която можете да откриете информация, как да пишете вашите желания, какво е подходящо да правим по време на това новолуние, какво е добре да се предпазим, да не правим, как да работим с интуицията, как да чуем гласа на душата си и как да се открием и да подредим живота си в посока, в която искаме да трансформираме собствения си път на душата. Така че всеки, който желае да разбере повече информация, може да натиснете линка под това видео и да закупите вашата книга. Желая ви прекрасен ден!